хайде да спрем да спекулираме с Хърватска, защото през 22 година, когато Хърватска очакваше присъединяването и имаше инфлация от 13%, в държавите, които не са в еврозоната, като Румъния, Чехия и Полша и най-вече Унгария, тя беше много по-висока. В Унгария даже беше двойна. Моля ви, не еврозоната е причината за инфлацията през 22 година. Защото от този мит тръгва всичко, че видите ли, покрай приемането в еврозоната ще тръгне една неконтролируема инфлация. Само ще ви цитирам, понеже следа всички данни. Доверието в еврото в Естония в годината преди присъединяването е било 37%, горе-долу колкото е сега при нас. Сега е 82%. Като е толкова лошо в еврозоната, защо естонците не го разбират?